Здравейте, приятели! В рубриката Не човекът съм си избрал един прекрасен човек, който седи до мен. Той освен всичко е и човек в личностно развитие. А неговото име е Магдалена. Този човек аз харесвам и съм използвал от ситуацията. Има ли нещо, което може да кажем на нашите приятели за това ново развитие на децата ни, което започва от тяхната малка личност, която всъщност е много голяма? Аз наистина много обичам дечицата. Искам да им помогна от малки да ги уча да медитират, за да може да усъвършенстват себе си и да не се губят. Когато едно малко детенце направи връзка със себе си още от малък, а той всъщност и я има тази връзка като малък, но когато почне да пораства вече в около първи клас, като минат 7-те годинки, той започва да се купи, защото става това, което е около него. Но когато са в детската градина и ги научим да бъдат себе си и да вярват в себе си, с едни прости методи, като медитация, например, да отпускат телцата си, да правят връзка с собственото си аз, да разговарят със себе си, да разширят своя мироглед, да си слушат интуицията, но това някой трябва да им го подскаже. Ако не могат родителите, има такива като мене, които могат да го направят. По целия свят ги има такива хора, които обичат децата и те са нашето бъдеще все пак. И когато нашето бъдеще е добро, свето, слънчево, ние ще бъдем всички много по-добре. Аз имам една такава мечта. Искам да помогна на много деца да се усъвършенстват, да обичат себе си повече, да бъдат по-уверени в себе си, за да може света да стане наистина по-добро място утре, а и още от днес. Прекрасно звучеше да помогнем на младите деца да осъзнаят новия живот, който са си избрали и който всъщност ти като един учител по личностно развитие може да им предадеш. Много ми харесва. Пожелавам ти успех с центъра. Аз съм сигурен, че ще постигнеш това нещо. А пък вие, приятели, които се интересувате от видеото или над видеото, отстрани, ляво, дясно, без значение, ще намерите малко повече информация за това какво прави Мак.